Предаването сутрин с нас продължава след няколко опита да се свържем с доктор Иван Добринов от Държавната психиатрична болница в Раднево. Успяхме, така че той сега е на видеовръзката ни. Здравейте, доктор Добринов. Здравейте! Ние ви чуваме с всичките условия, пак зрителите вече започнаха да свикват за тази нестабилност в интернет връзките, но ще започнем този разговор с анонса, че всъщност отдавна се опитваме да се свържем с вас и да се вмъкнем, както се казва, в изключително натоварената ви програма. Сега успяваме. И всъщност основната идея е да ви питаме как се справя болницата и разбира се въобще системата, в която сте, системата на психиатричната помощ в България, с така или иначе осложнената и кризисната ситуация в здравеопазването. Докато направим този разговор, обаче дойде и поредният доклад от Съвета на Европа. Обикновено медиите търсят психиатрите тогава, когато има някакъв шокиращ доклад с такива заключения на европейска институция. Ние сме говорили минала година, мисля, че с вас. За този доклад какво имате да кажете вие? По принцип, подобни проверки се случват преди няколко години. В нашата болница такава проверка беше направена през 2017 година. За съжаление, се констатират общо взето сензационни проблеми, но се пропускат базисни. Тогава беше направена комисия в Министерство на здравеопазването, бяха дадени препоръки и общо взето нищо от препоръчаното не беше изпълнено. Проблемите в психиатричната помощ в България са повече от 20 години. Говорим за системни проблеми, говорим за много сериозен недостиг на обучен персонал, за липса на етапност в лечението на болните, т.е. липсата на система и липсата на логика, на последователност в терапията на болните е може би основния проблем. Подобни проверяващи комисии общо взето идват с нагласата да установят състояние от персонала върху болните. Съгласен съм, че проблемите са огромни, но не това е формата, в който би трябвало те да бъдат обсъждани, представени и най-важното е след подобни доклади, дали въобще се вземат някакви мерки. До сега категорично не. Отделно беше обсъждана поредната стратегия за психичното здраве. През месец октомври един много интересен текст беше представен на сайта на Министерството на здравеопазването. Това също е пореден документ. През последните десетина години има десетки такива подобни стратегии, консенсусни становища, най-различни документи, стандарти, които остават само на хартия. Всъщност никой не ги изпълнява и не смята за нужно да бъдат изпълнени. Да, така че проблемите продължават. Интересно е това, което казахте. Някой ви звъни, може би през това време ще стабилизираме връзката. Но интересно е това, което казахте, че и 2017 година имаше подобни. Сега не знам за бой с пръчка и за свериги, дали тогава са установявани такива нарушения. Не, че за пръчка имаше една силно раздута история. Бяха намерили пръчка на наш пациент, който беше на трудова терапия и написаха, че персонала бие болните с пръчки. Или че се разхожда с пръчки, нещо подобно. Това беше разкърсено, раздуто в медиите. Имаше абсолютно такива странни обвинения от типа, че болните са лишавани от чист въздух. Предполагам, идвали сте в района на болницата, там е един от най-хубавите паркове в Раднево. Да, била съм като журналист, слава Богу, да. За сега. Но така е подобни проверки нямат никакви сериозни последствия, за съжаление, и остават само в сферата на сензации. Тогава обаче, когато аз разбирам, че подозрителността ви към медиите неведнъж е имало основание да имате подобно скептично отношение, но в случая чухме самия председател на комисията, който го, нали, в видео така разговор го изрече това нещо. Точно къде са установени такива неща? Аз вериги лично не съм виждал никога в психиатрично заведение. Самата проверка имаше объркване между социални домове и държавни болници. Доколкото разбрах, проверени са две държавни психиатрични болници и няколко домове, които са към социалното министерство.
В съобщенията отвън се объркват нещата, говори се за психиатри, говори се за болници, не е много ясно за къде какви препоръки са дадени. Виждате обаче каква реакция последва от страна на правителството и решението да бъдат закрити 20 и няколко социални заведения за хора с психиатрични проблеми. Това ли е решението? Категорично не би трябвало да съществуват в този формат. Това, което мен лично ме притеснява, каква е алтернативата, къде ще бъдат настанени тези хора, които са институционализирани, те от години живеят в подобни институции, те нямат никаква друга среда, те нямат семейства и простото им преместване в друго помещение на същите принципи няма да подобри с нищо условията. Дали са 70 или 7 души, ако те са в лоши условия, без обучен персонал, без програми за рехабилитация, за ресоциализация, това е абсолютно безсмислено упражнение. Те просто ги преместват от едно място на друго. Тоест, изграждането на смислена алтернатива е по-важният момент, не просто закриването на подобни институции. Има нещо като параграф 2 и във вашата сфера, в психиатричната помощ, защото всяка година говорим едно и също и всяка година нещата се въртят в кръг. Казва се, че няма персонал, няма лекари, няма условия и в същото време се очаква различен резултат. Няма как да се подобрят нещата, ако не бъде изградена една система с обучен персонал. Просто няма как да се случи. Въобще има ли такава реална възможност, макар че вие от години го повтаряте, това и тази система не е изградена, има ли такава реална възможност и защо всъщност, кои са основните базовите проблеми, за да я няма? Аз не мога да отговоря. Това зависи от управляващите. Това е въпрос на стратегия. Това изисква изграждане на много малки звена, които да бъдат синхронизирани помежду си, така че болният да може поетапно да получи спешната психиатрична помощ, точната диагностика, оценка, овладяването в затворено отделение на острото състояние, след това няколко месеца психосоциална рехабилитация, след излизане от болницата трябва да бъде поет от структури, които така за 20 години не бяха изградени. Говореше се много за водене на случаи по английски модел. Това не беше изградено. Трябва да има структури, които да подкрепят близките на болния, тъй като те също много често са в сериозен риск или нямат необходимите умения да го обгрижат. А какво от всичко изброено в момента няма? Повечето неща Нищо. липсват. Няма спешна психиатрична помощ, тя е прехвърлена върху спешните центрове, но на практика екипи, които да идват на място с психиатрична помощ, няма. Много често няма ясен регламент за хоспитализация по спешност, за бързи реакции в критични ситуации. Това води до тежки инциденти. Психиатричната помощ в стационарите е много различна, с различно финансиране, без връзка между отделните звена. От една страна, центровете за психично здраве са така организирани, че се заплаща на преминал болен, което осигурява една ротация, за да не се закрие заведението. Държавните психиатрични болници са на исторически бюджет, което пък осигурява една трайна мизерия. Много често в нашите болници попадат пациенти, които са изоставени от близките, хора в изключително занемарено състояние, с нелекувани и психиатрични, и телесни заболявания. Много често се случва при нас да бъдат хоспитализирани хора без документи за самоличност, без никакви доходи, дори понякога без дрехи. И се налага без никакви допълнителни ресурси тези хора да бъдат обгрижвани, диагностицирани, лекувани и в крайна сметка след огромните усилия и постигнатия резултат, този човек излиза от болницата, прекратява терапията и след няколко седмици или месеци отново попада в държавна болница. За този базов проблем обаче има ли препоръки от европейските институции? Засегнат ли е изобщо? Намеква се в последния доклад, иначе преди години имаше сериозни критики, както особено в сферата, в която аз работя за зависимостите. Неколкократно България беше критикувана в рамките на Европейския съюз заради липсата на система за алкохолно зависимите, заради лошото лечение на хората с наркотична зависимост. Имаше няколко доклада пак на европейско ниво, които класираха българските тинейджери на едно от първите места по употреба на амфетамини в Европейския съюз. Сега през месец май излезе също един много тревожен доклад на Световната здравна организация, който също класира българските деца на едно от първите места по употреба на алкохол, на канабис, на тютюн, на ранен старт на сексуалния живот,
и една много тревожна констатация, много ниска степен на подкрепа от страна на семейството. Тоест, нашите деца са в сериозен риск, увеличава се употребата и на алкохол, наркотици и тютюн, а в същото време държавата не реагира адекватно, за да предотврати тежките последствия. Какво е вашето обяснение след толкова години трудов стаж? Защо липсва тази адекватност в реакцията и в стратегическото планиране на нещата при вас? Въпрос на управление. Всъщност всеки управляващ започва от нулата. Унищожават се стари традиции, школи и системи, като на тяхно място не се изгражда нищо ново. Около 2000-та година беше унищожен модела на диспансеризация, който все пак осигуряваше някаква етапност и някакво наблюдение на хората след формалното стационарно лечение. На негово място не беше изградено нищо. Унищожени са рехабилитационните бази в държавните психиатрични болници. На тяхно място не бяха изградени други структури, които да осигуряват така трайна подкрепа, промяна в навиците, мисленето, поведението на пациентите. Набляга се основно на медикаментозното лечение, което е важно, но не е достатъчно. Психичните заболявания водят до нарушения в различни сфери, чувство, биологични, психологични, социални, духовни. Това изисква точно тази комплексност на терапията, която не е осигурена в момента. Няма как да имаме трайни резултати, ако работим само в една от тези сфери. При вас на този фон на всичко казано до тук, как стоят нещата в психиатричната болница в Враня? Тя е една от големите болници. Откакто започна COVID-пандемията, как се така отразиха на всичките тези затруднения на процеса ви при вас? Работим под огромно напрежение, тъй като рискът е ежедневен на практика. При нас постоянно попадат пациенти, хванати на улицата в тежко състояние и като че ли това занемаряване на болните създава допълнителни проблеми. Особено затруднени са консултациите с други специалисти. При нас през последните месеци попаднаха няколко много тежки случая, болни с други нелекувани и недиагностични опасни болести, примерно болен с туберкулоза, болен с странна бронхопневмония, болен с субарахноидален кръвоизлив. Много тежки състояния, които ние трябва да обгрижваме, което не е в нашата специфика. Това изисква специализирано лечение от друг тип От други здравни специалисти, да. заболявания. А как се справяте? Много трудно. Общо взето, при нас можем да викаме републикански консултанти, спешен център, когато това е възможно. Самите консултации, така планово за не особено крайните тежките случаи, са много затруднени. Напрежението при приемането на нови болни е също голямо. От около месец беше осигурен, макар и ограничено количество тестове за COVID-19 от тези бързи антигенни тестове, т.е. налага се в приемната дежурния лекар да изпълнява и неспецифични функции, като бързо тестване на спешните случаи, там където има възможност. Така молим пациентите преди постъпването да направят съответните изследвания, но при спешните състояния това не е възможно, така че това е допълнително напрежение. Много е трудно да се прегледат, диагностицира един буйстващ психично болен, който не позволява достъп до себе си, той не позволява преглед, трябва да му се вземе проба, трябва да бъде убеден да спазва някакви правила, което понякога е невъзможно. Така че няма готови решения, няма ясни алгоритми, общо взето импровизираме във всеки конкретен случай. Аз си спомням, че Изваждаме такива. т.е. началото на пандемията, март или април месец, генерал Мутафчийски каза, че има стратегия за справяне с пандемията, специално в психиатричната помощ. Той беше казал нещо от типа, че на психиатричните заведения се обръща специално Да. внимание. Не знам какво се изразява. Единственото, което получихме, са дезинфектанти, ограничено количество предпазно облекло и сега наскоро бяха купени тестове, бързи тестове за COVID-19, но всъщност ефективна изолация, карантина при нас е невъзможна. Да, как Така се сме справяте, примерно, организирани. при наличие на положителен тест или пък човек с изразени симптоми? Липсват и екипи за обгрижването, липсва възможност за пълноценна изолация. Имаме отделни помещения, но всъщност санитарните възможности персонала е същия, което създава огромно напрежение при такива случаи и съмнения за такива. Има ли в момента заболели при вас, които се лекуват? Изолирате ли ги въобще? Как става?
Да, за момента аз не знам поне да има доказан с ПСР. Аз съм в отпуск от няколко дни, но поне до преди няколко дни нямаше доказан случай на пациент с коронавирус, но сме имали няколко десетки съмнителни случаи, които изискваха все пак, доколкото е възможно, изолация и допълнително диагностично уточняване на наблюдение, което Изолация, създава обаче от стрес същия, на обаче организма. обгрижване от същия персонал. То няма друг. Нали, в едно остро отделение с 60 легла, държавата е отпуснала 3 щатни бройки за санитари. Няма как да осигурим 24-часов график с 3 души. Допълнително болницата сключва договор с още двама пациенти, нали, които са в ресоциализация, но това пак не е достатъчно. Ако не знам на къде ще продължат нещата с пандемията, но ако се събере критичен брой болни с психични заболявания и коронавирус, просто системата ще рухне. Колко са вашите колеги, които работят в психиатричната болница, лекари, съответно медицински сестри и санитари? Не знам в момента точно бройка. Много от колегите и сестрите работят на повече от едно работно място, особено медицинските сестри, тъй като там дефицитът е огромен и са на по-напреднала възраст. Санитарите са много по-критични. Как се справяте на една смяна с толкова малко хора? Трудно е то. То винаги е било при нас Да, но сега този режим някакси оздравяване. ситуацията се обостри допълнително покрай COVID-заболяването. Това специално внимание, за което говори генерал Мутафчийски, казахте, че за сега може да кажете, че са ви изпратили какво? Дезинфектанти и тестове. Това ли е? В общи линии това. Да. Имате ли защитни облекла? Разполагате ли с медикаменти за лечение на COVID? Защитни облекла в ограничено количество, нали, все пак при липсата на отделен сектор, те се обличат при рискови и подозрителни пациенти, иначе медикаменти специализирани няма. Кислородна инсталация в болницата няма. Тоест, ако се появи по-тежък случай, би трябвало да бъде насочен към многопрофилна болница за специализирано лечение или в инфекциозно отделение или някъде другаде. Тоест, в крайен случай бихме могли да обгрижваме по-леки състояния. Да. И то За за сметка по-тежки не на. мож... за по-тежки трябва да се транспортират. Би трябвало да се търси помощ от други заведения, тъй като болницата не разполага с специалисти, нито инфекционисти, нито пулмолози. За по-тежки състояния няма условия. Възниквали ли са до сега такива казуси? Няколко много критични казуса, по-скоро съмнения за пациенти, настанени на задължително лечение със съдебно решение, които бяха с пневмония, с туберкулоза и не беше ясно има ли коронавирус или не. Това беше и в по-ранните стадии на пандемията, където и тестването беше изключително затруднено. За наш късмет се оказа, че са други заболявания, бяха насочени за специализирано Да. лечение, но въпрос на време предполагам да се случи. За жал се разчитаме на чистия късмет, да. В тази ситуация. Сега на фона на тези данни, които ви изнесохте от май месец за увеличаване на броя на младите хора и на хората, които употребяват алкохол и такива амфетамини, какви са вашите лични наблюдения? Как се отразява допълнително върху психичното здраве, пандемията, този непрекъснат стрес, тревога или ситуацията месеци наред и като допълнение и втората карантина, в която, макар че доста мека, но все пак. Сигурно ще има много сериозни психиатрични и психологични последствия от пандемията. Вече се наблюдава от една страна повишената консумация на алкохол и други психоактивни субстанции, от друга страна много късното търсене на помощ при сравнително тежки сериозни състояния. Хората избягват, доколкото е възможно, да търсят медицинска или психотерапевтична помощ. Да, те избягват всякаква друга помощ, не само психиатрична, и друга здравна помощ избягват предвид опасенията от COVID. И всъщност това много бързо затруднява по-съвладяването на приступите. Предполагам, в хода на пандемията възникват и други проблеми с финансовото състояние, социалните проблеми, Да, защото има и трендовете на икономическа криза, заплатите. има и проблеми, свързани с оцеляването чисто финансово на хората.
сигурност и от друга страна претоварването на системата на спешните центрове също се отразява. Много често хората не успяват на време да получат кризисна помощ. Сега ние говорим в случая за тежките случаи, тези, които подлежат и които са ваши пациенти на лечение. Вие работите с зависимости, но има такова проучване наистина, че употребата на такива вещества, алкохол и такива вещества се е увеличила по време на пандемията. Това заради изолацията ли или факторите са комплексни? Не само изолацията, по принцип психоактивните субстанции понякога се ползват, за като се търпи успокоителния, транквилизиращия ефект. И много хора се опитват да ги използват като лекарства в кавички, за да преодолеят стреса. Те, за съжаление, обаче не са лекарства и водят до много тежки последствия в дългосрочен план. А по отношение на тези диагнози, с които вие работите, повече ли такива случаи регистрирате? Отключват ли се някакви друг тип по-тежки заболявания? Осложняват ли се предвид и на това, че сезона е такъв критичен? Сега не наблюдавам толкова увеличаване на броя на пациентите. При нас по-скоро идват крайно занемарени, запуснати случаи. Има една тенденция, но тя не е свързана толкова с коронавируса. Огромен брой млади хора с тежки психози, причинени от някои видове наркотици. Най-вече стимуланти, синтетични канабиноиди. Това е също много сериозен проблем в последните години. В момента имаме наистина голям брой такива пътни. Това още повече. Да. Това увеличение на психозите, казахте, причинени от употребата на стимуланти. Това ли е проблем в момента? Това е един много сериозен проблем. Още повече, че много млади хора се завърнаха от чужбина с някакви финансови средства, останат безработни и посягат към подобни субстанции, което води до включване на тежки психиатрични отложения. И още един въпрос, ако може, за по-общата аудитория, не само за тези, които страдат от зависимости, но хората, които на пръв поглед изглеждат добре и смятат, че са с някакво така сравнително стабилно психично здраве, но напоследък много често чувам, че изпадат депресия, че имат разстройства психични, че имат паник атаки. Общо взето на целокупното население, какво очаквате и още как се отразява ситуацията, в която живеем? В началото на пандемията имаше една обща мобилизация, това се забелязваше се и пред нашите пациенти. Хората като че ли се организираха и концентрираха върху някакви мерки. Продължителността на пандемията като че ли започва да води до друг тип осложнения. Много хора изпитват съвсем нормален страх от заразяване. Съответно, вероятно това ще включи друг тип заболявания по-дългосрочен план. И панически разстройства, и психози понякога се отключват, обострят се някои заболявания, като обсесивно-компулсивни разстройства, депресивни. Значи, има със сигурност работа на много психиатри, и вероятно и след края на пандемията. Някакъв съвет можете ли да дадете, макар че много наивно звучи от мен този въпрос? Избягвам да давам съвети. В принцип, важното е хората в такава кризисна ситуация да се мобилизират и да действат рационално. Да се опитат, доколкото е възможно, да намерят правилния подход за оцеляване, събирайки необходимата информация, доверявайки се на правилните експерти. Тази интоксикация с информация, денонощното съобщаване на зловеща статистика, на неприятни факти, броенето на смъртните случаи се отразява много притискащо. По принцип, в кризисна ситуация е необходимо човек да действа наистина организирано, целенасочено и да намалява риска, доколкото това е възможно. Можем ли да говорим за някакъв санитарен минимум на информация, която поемаме през деня? Много експерти препоръчват поне 10-15 минути, като основно се гледат статистическите данни, не се слушат толкова емоционални, експресивни излияния по медиите, защото наистина това действа много потискащо, стресиращо и в крайна сметка демобилизира хората. Постоянният дистрес води до потискане и на имунната система, което също е опасно.
Добре, доктор Добринов, ами въпроса, който логично всъщност накрая да завършим с него е дали се чувствате изоставени, макар че в сферата малко на емоционалните съждения, но изоставени самотни в тази си дейност да се борите с вятърни мелници в системата на психиатричната помощ? Това е начин на оцеляване. Ако не го правим, би трябвало просто да се откажем от работата си. С колегите си в общи линии харесваме това, което правим и намираме смисъл в него, още повече, че нуждите през последните години се увеличават. Тоест, считам, че тази работа е необходима. Получавате ли допълнителните средства за работа на първа линия? Вие квалифицирани ли сте като такива? За първа линия не, но имаше известно увеличение на заплатите в психиатричните болници, което пак не води до прилив на На много кадри. млад персонал. Разликите в сравнение с другите страни на Европейския съюз са между 10 и 15 пъти. Тоест, повечето млади лекари и медицински сестри предпочитат да заминат за чужбина и да работят там. Все пак това е глътка въздух, но няма да реши организационните и структурните проблеми. Ами, ако вие като опитен психиатър намирате нещо позитивно, с което да завършим този разговор, кажете го. Оставям на вас. Позитивното може би е, че пандемията накара хората да се замислят за важните неща в живота си. До някъде ни припомни връзката с природата, връщането към базисни ценности, така, важността на семейните отношения, на принципите на самопомощ, взаимопомощ, неща, които през последните години бяха позабравени. Надявам се, след всички тези трудности, да има някакво осъзнаване и връщане към основни, към важни ценности. Благодаря ви за участието. Аз също благодаря. Бъдете здрав и така, кураж и нерви ви пожелавам. Доктор Благодаря. Иван Добринов от Държавната психиатрична болница ни гостува виртуално в предаването сутрин с нас на телевизия Загора. Така приключва с днешното издание. Желаем ви спокоен ден.